Няколко човека ме попитаха, има ли грижа козметична при кожа, страдаща от псориазис. Да, има. Сега ще ви разкажа малко повече за нея. Но държа да отбележа, че това е само козметична грижа. Тя не лекува. Тя е допълваща грижа към лечението, което вие имате. Дали е с препарати, които се приемат перорално, или с някакви кремчета, съдържащи кортикостероиди. Дюкре са направили цяла серия от продукти, които са за кожа, страдаща от псориазис. Започваме с шампуана, който съдържа салицилова киселина и ихтиол, като те подобряват състоянието на кожата, почиствайки плаките. Освен това успокояват и хидратират. Намалява сърбежа до 72%. Първите 2 седмици се използват 3 пъти седмично, след което се преминава към 1 път седмично. Продължаваме към гела, измиващия гел, който е съпътстваща грижа. Той е супер нежен и с балансирано pH. Продължаваме към балсама, който има хидратиращо и успокояващо действие. Намалява зачервяванията, намалява сърбежа, успокоява и хидратира кожата, като е подходящ за ежедневна употреба. И продължаваме към последния продукт, който е концентрат. Той съдържа гликолова киселина и се използва върху най-сухите части, като бързо подобрява състоянието на плаките. Използва се 1 път седмично, като се нанася, престоява цяла нощ и на сутринта се измива с шампуана или с гела. И пак държа да отбележа, че това е поддържаща грижа, козметична, а не лечебна.